центриране и гол. В първи момент не, но след това при добавката Спас Спасов този път точен и сега пък отбора на Ветчо Бистрица тръгва в ето го центрирането и гол. Гол. Две статични положения за ЦСК. Голмайстор номер 15 Христо Митев. 2-0 и Димитров. И няма дуспа, но има гол. Калоян Стефанов прави резултата 0-3. Без напрежение, с малко повече физически сили все пак разполагат футболистите на Валентин Илиев и те вкараха 3 гола в този матч. Резултата може да набъбне и още в оставащите минути. Калоян Стефанов с поредно попадение през сезона. Сега Сава Савов. Аз лично по-умишлено нарушение от и жълт картон за Илия Джамов, може би заради претенции. Но футболистът на Ветчо Бистрица толкова умишлено и толкова грозно посегна за да удари Атанасов, че нямаше как да му бъде спестен червения картон. Герман Петров с шпагат чисти топката в странично хвърляне. Но май се самоконтузи Герман Петров. Доктора идва, поръчаха му вода. Вода няма. Има лекарска помощ за Герман Петров, който успява да се пренесе извън очертанията на проблеми. Сега Маринов отдясно, пренасяме се пред другото наказателно поле и гол. 4-0. Борислав Трендафилов оформя може би крайният резултат в тази среща. Видяхме една бърза контратака и всичко свърши.